На здраве. Ай, на здраве. Ай, на здраве. Дека на здраве, извинявай, че те и на здраве. Няма проблем. Да намърдам ли на дядо? На здраве. Ай, на здраве. Мога ли да преме само дядо? На здраве, бат. Дека това коши. На дядо, на ляво, няма проблем. Изпраща ли на 2002 ли ще и бързо? Ти не се виждаш. Това изпраща ли ли? Банда, приятно гледа нещо като подкаст, който има желание да се представи. Вие втора посрещане на 2002. На паркинга на Майя Хайн сме. Седнахме да хапваме, да пиваме с колеги, на здраве и на вас. И приятно посрещане на новата 2023 година. Е, ние го почнахме от сега. Да. Утре летиме 180 човека, но вие вече сте го видяли това. Ето го койче, с него ще има още един подкаст. На идеално безкупно, няма кал. Събата Иво, много, много добре. Искаш много още малко да стана, бе. То си не знам. Кажеш, няма малко да го гадявам. Да? То няма. А, разтова и може да. Представи скептика, защото не го познава. Исмаил Зиир се казва. Исмаил. Ама иначе не е прекорено скептика. Ама ела, защото Исмаил се вижда. По принцип го знаят. Ние ще се набараме, след ще направим отделен. Тук го знаят Исмаил, тича пайто си. Марича, а е, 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 Айде. Опа, още един дойде. Още един дойде. О, ела тук, бе. Айде, да взема с това. Айде, извикай, Радо. Виж, там си на живо. Радо, що не извика, Радо? Радо, те ще я дойде. Карай, Радо, то. Карай, при нас, бе. Това хубаво, бе. Денис, здравей. Вижка, викаш с годините за приличната тиражевич. Не, аз се поддържам сексуално. Сексуално? За живо си обаче. Отиш едри на ден, пей работа и за това и в кулачи да я. Няма кой да го сбирнеш. Ръчна старачка, ръчна старачка. Ще си здрав, имам. Не пия ли плачина, бе? Е, брачет. Жумфирата. Не ти каме. Той няма от кой за кой. Той няма. Няма ли? Няма. Ако няма, нали. Той даже може да направи. Имате ли още един стол за предизвикателство? Да редени. Да редени ясно. Еми, чуйте ли някого, е? Има. Отдърте място стое. Ала е, вземи си стол от пилата. Ти кажеш как? Аз, ти видиш се може да сте. Браче да е, че няма е видим. Баджана. Тимо. Не се едиш, бе? Може би 700 към да я кажеш. Да, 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 да. 700 Аз го знам, а е, по-миналата година бях спрямо точно до нея. Дали не беше минала? Пак тук ли? Не, не, на Луна. Ще една точно. Точно до него. Даже го имало в един клип. Не, не, не. Един повече на нея трябва да ни учим. Вижте, малява ти кени. Аз съм много мутьор. Аз съм много мутьор. Аз съм много мутьор. Имам една лирка там с пит преди да вълка да се мине една кружка на габарите. Ти то е. Ти какво са те на дива, но и... Дойдеш, поздрави, мога поздравиш как там. Линис, Жанер, поздрави, брат ми. Ай, Гербурда, туалетна варианна. Смайл Бурда, маса, я помню. Кой това? Просто туалетна варианна. Кой това? Ай, Гербурда. Все туалетна. Гербурда, на ал, шарат, бе. Нали, казвам? За първи път. Нали? Кой това? Аз не стяма му гледам клипойте. Нити шарат. Ела, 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 ела,
Добре, що си ти на... Там ще реби, а дам на борта. Къде е тук? Ние сме запалили три кутлона вътре. Къде е тук? Баня. Баня. Това не е много добре. Няма, гатър няма нищо. Супер е време. Това не е леда, сто стара стъй. Чакаме. Е, ти ще бъдам... Ади, къде? Ади, стирай, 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 стирай. Стой, бе, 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 ти ще много го имаш в приятеля. Имам го, е, как е типа. Обаче много е, много точен. Багаж. Сега в момента ще да изкарам. Много багаж. Ще дойде ли? Ще дойде, ама вика, може да дойде. Не, ще дойде, може да питам. Да му пишат. Нищо няма да взема. Аз само го шарф, ако... И с него сме работили в приятелите багажа. А, много, много. Здравичка, ще го здраве. Ще взема раници да го взема. Да, да, да. Ма не ми трябва, трябва някой да багаж му късна. Гребата. Не ще не ми трябваш, ми трябваш от тази време на работа. Еми да взема раните, ще му пъркам табели, да взема да го върна. Кария ги тук не деме, си дава си си бабла, но деме не е тази тук. Моби го да не... Гребо, те не могат чукат да не е. А, не, те как ги пъркат тия чонки. Ама... Ого, София! Ние сега преди малко и обясних, вика, не е така. Аз съм София, но съм живел Буко. Раждал съм врачански, живе в Благоевград. Раждал съм врачански. Да, е, кой е Мизия? Първите мюсюлмани на света Денис са произвезли от кримските татари. Най-старите мюсюлмани в света, аз съм християнин, първите мюсюлмани в света са кримските татари. Кой ще? Кой ще да говориш на румънски? Ти сега ли говориш?
Не пача се, два, два, че пача. Не, не пача, че пача. Имаш една година на Фейсбук. Къща бе. Или като му чакам. Аз съм и романски имам добра къща. Новото е стара. Ама няма да казвам откъде ми е добре, що не. Много говориш. От пътя, от пътя. От това. Губите, губите. Дай малко вода да... Имаш един, имаш един тигър, ама не го знаем къде. Ако видиш надолу като пиваш един камион, един камион, какъв беше? Дав. Скрито лимонче. Един дав, да пише на него скрита лимонка на табото и кумчка. Тигъра. И... А, той тук бе. Къде тук бе? Къде тук? Ей, тук през това камело, и тук те... Я кажи, я кажи къде, я кажи, кажи. Абе, той от той бе, от Пловдивско бе. Аз го знам от който. Той е батко му и тук, той е Шули... Не от Пловдивско. Шули и такова. От, не от първо мая. То се бръсна, до тук бръсна да глава. Абе, една опашчица има. Абе, тук е катинар ми искаш, бе. И той от мен искаш. А, същи човек. Къде е той, бе? Абе, тук е върна за къса, бе. И там си останал дупката, бе. Абе, тук е той върна назад, си ходиш. Пиши кока... Кокале, кокале. Кокале, да. Живко, звъниш? Без да правиш беля. Викам, Коста, аз не знам как става много бърко на работа. Да? Ето тук. Путка ще видиш вече до година. Ей, сега ще видиш. Ето така, два пъти ще видиш. Ей, Коста. Айде, назове. Айде, ядо се вече, ядо се. Виж, ей, виж Коста. Ей, нали знаеш попа на църквата и те пръста подавал, подрастът. Ето. Почна да бъде? Да. Аре, бе. Доди ли бе? Сняш бъде, сняш. Аре, ще се качим на ремаркето, бе. Ей, тук е това ремаркето. Да, бе, няма проблема. Няма празни ремаркета. Ей, той ремаркето е правилно, че го дума на колегата година. И си ще правя, бе. Моя камен няма ремаркета. Това ще спрема, ще бъде. Се качим на моята ремаркета. Ма то скока ли, дирам от раз. Абе, бе, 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 тук е сме срещу лет ти някъде. Па ми даде тук малко по Владкович, гледай го, гледай го, виж какъв е симпатяка, гледай го. Как е сложил качулката? Марава телеволю. Разярака, ме. Пилна, просто пилна. И се качвам ли на Рамаркич? Мога. Ако кажа ти... То ще спре сега, ще се бъде прибрал, бачи. Ели лети. Той на моя камера ръка. Това се Денис Кадиров, виждаш ли го? Живи здраве, чао ви. Айде, се качим ли? Има по TikTok. Чай да видя с моето рамо как мом се качим, направо отварям рамо. Ти бълза ли си? Това в моето може да качим, ама... Пале съм с въздух, ай така. Ако ще кажа тук, и моето може да качим. Всичките са празни, бе. Избора е голям. Просто сяди, са карайте. Това ще е най-удобно дума, колегата му няма. Не бе, тук е колегата, аз ще го питам. На моя камера може да се качи. Той каза, че се събира трима в неговия камион. Питай го, какво е? Е, дай в негото, ако такова качи. Ей, моето е тук пръст. Питай го, ако не той сам, питай го. Не, бе, не ме срама, но и моето е тук близо. Това е това до него. Моето тук най-близо. Направо да бъде. Е, пазете, будил ги да ръкварчи камерата горе. Може да валиш, но завали, няма да успе. Ние сте пушачи. А? Аз пуша. Ти няма да излъжа. Да го питам ли? Те го? Да се кача от тази. Исмаил вчера говори, викам, нали? Ако ми дойде никой от нашия край, Телин гуми му издам. Исмаил кажа, ще ме закара до Карнобат. Няма проблеми. Ама кой ще чисти? Следително ми е проблем. Дискорията. Който е тук, кой ще чисти? Е така на първо, с фалене и така. Значи чишим, кой има... Ние няма да хвърлям и фазови по земята. Е, пак и дойде, щяхме да дойдем, не е проблем. Да, не. Моята жена писала, весели празници да ни изтървите самолета. Със сигурно се стърва, ако самолета еш. Като нищо, снима ли или снима? Снима. Снима, то снима. И щяхме да я докараме, давайте сме. Силото е. Зърнал на мърлата. А, и мърлата е без кола. Да. Той ще я прибери. Зърнал на мърлата. Е, той вече тази вечер и мърлата ще е там. Защото... Боли ли бе? На мен ми каза, зимни са ми моите кола, зимни са ми моите кола. Не го виждам, ама. Намерена шапката и що? Шапката ми на окей, няма проблем. Айде да... Ама то спре да валя. Ама пак ще ги справа. Дали? Пак ще валя, бе. Ние справа, дай да... Пак ще валя, бе. Айде да влезем в маркета. Айде сега, шо маркаме тук, бе? По-хубаво тук ми не може да отвори вратата. Да не трябва да отвори, бе. Другата врата отваря, бе. Добре, бе, ще отвори, бе, колега. Ние направо днеска билета ни дори като топа хляб. Доредим тук. Ще ги може. Иска да минава през Сливенски минерални бани там, заради унес обрат. Айде сега камерата си мала. Не бе, ти да вземеш маята.
Аллах, Аллах, кой ще? Тук ти каза път е, дето не се плаща оттам. Ааа, без толкова лет. Но заради пътната такси, няма винетка. Жирко ще карат тога. Не се е родил сега такъв човек. Без такси. Кои такси? Еко такси. Добре, вика. Съгласен. Той да си съгласен, ама няма пъти. Виж, виж, старчи ли отгоре? А? Антената? Антената старче. Старче. Си кажава в тепа. Качаме ли горе или? Да, се качим по да дали пак ще стоим, се чудим кога да правим. Трябва да вземем Марса тогас. Да, да, и цялата е. Ще качим. Камерата вземе. Ще ги взема? Вземем и таки по такива чаши. Да. Управи се. Ми, вземем и качаме горе. Това да си вземе билата да си ден само. Дава. Сто очи. Ей, Исмаил, стигна, бе. Кой бе? Ама на зор дойде до тук. Сменяме установката. Айде, преместихме се в ремакето. На маса в ремакето. Айде, да се вече. Окей, седай. Ако е моето ремаке, кое го карам, то пак не е моето. Не е моето. Ти се не дискурдай всички. Айде, лежи без брат. Айде, на здраве, Христо. Айде, здраве, живи, здраве. Айде си хубав дед, псуват всеки дед. Сатро. Утре. Сахиров. Някой видя ли бе? Каза ли утре по човек? Че? Че? Девет са шкина. Девет са тръгнава. Глаки са полета. Разбрах ли, че от Штутгарт ще ми тим. Това го разбрах. Да, от Штутгарт ще са ли тим. Имитатор на това, че са тим. Че аз бях там. Защо? Защо не трябва да е плашен? Аз може се едно тук. На някой я походи. Айде да знае очета. Ей, нали правихме да знае? Я дай столче. Що бе? Що бе? Е да мога да съм по-далече, аз за какво да не вижда? По-добре си ли? И ти го знаеш, и аз имам по-гледал да знае обаче. Маската братка е Криса ся. И че се да прави сега? Камерата откъде ще ходи? Опасен пас. Ама ако мога още не е по фенерче, не е още едно. Да изкарам термоза, да се трябва да цяло да си бяхме от тримата. Тук си осни. Ама какво е по-добре? Ах, сега си? То сме и... Не мога да скажа. О, ние сме от тримата. Сега ще писне сега някакво от тримата. Не, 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 и той не бяха. Да ще видиш като да бъде само. Е, той бе. Той бе, бе. До зелето тук са. И бяха и бивши колеги. Какво бяха на гърма? И това не работихме заедно. Благодарение на таската ни фирма. Са тук си имате ли? Да. Взимахме пенсии, детски. Много сме на сега. Бък тук работим за удоволствие. Долу ще са удоволствие. Да лежда мока. Да ли казвам? Ей, ама на приема да е гърлива. Мукро на маска. Само трябва да остане може много въпи. Ама ще е добро. Ей. Ой. Ние с него сме пенсионери от бъде. И детски вземаме. Социални помощи. Социални помощи. Всичко. Дания. Всичко беше прекрасно. Ние наистина първи. Дори бяха в един момент. Дори бяха в някакво македонска. Не, в Турска бяхме. Не бе, там сега са с турски происход. Сенарето приво си беше. Там ще там македонци има. Да бе, да бе. Бе, как бе? Сенарето. Дето има на булевард Комодар Рева Такос. За да бъдам там от 200. Да. Той се отказа. А кой че? О, иди си да бъдам. Нико, той се отказа. Какво? И той ли ме пусна? Той става чистач. Ама не знам батерията да знае колко е заведена. Бурда е заведена от Турдук и Чичис. Дор са бъдаме, бабачо. Бош, дор са бъдаме. Ето ви, Бош. Не е абсолютно. Йо, а бе, епидемия сгоза. Манджач кя пи са дяра, вода, ще е дорса да и ест. Кюк пак да не зна. Се, кой че яла няма това, ама сана човек да ахне, да виж бара и уте. Няма някой да свърши телефон. Да, да свърши някой да свърши телефон. Арка да ще яла да яхнеш, а да ги рахива в 70-та. Йок, чалва да го бачо. Вивиле, бош кучи, йок. Бени кучи, аш адам да бош кай.
Това е еднаква дума, Боджо, Гече, аз съм една кайнатма. Злато е бин литра важен. Би толкова кайнатма. Чин топла една кайнатча. Ама прясна. Имам, имам, я бито ли вар. Вичу с литра вар, ама... Отмя за децата заради. Слово пошло за шука. Ей, там е слово, бе.
Ама туре, не го имам тоа. Не го имам тоа. Не го имам тоа. Знаеш да прави клип? Јас се намерих. Ти ја клип прилади тоа. Прашта, виш, те ма са викам като пичин се направо ти имам тоа. Кој ми смо не имам ради? Вика, кој правиш? Да. Вика, вика, кој правиш? Вика, кој правиш? Кој пиеш тука? Вика, нищо не пие. Пие, вика, водка ще пие. Ракия нямаш ли? Същата работа на ракия, вика, утре не е същата. Бържи съм на... Тука, ще те... Каже, вика, координатите в Австрия, в Удор, отиваш... И той ли ми даде? Не, на мене в... Той на всякъде имаш? Не, това е на последния паркинг преди Зубен ми даде на мене. Координатите. В едно дърво, да, още раз. Няма също да накапи, бе. В едно дърво, човек. Дървото... Живе, нещо представя. Не, не, нещо. Дървото... По средата има дупка. В дървото, в дупката сложи ракия. О! Не бавя да ще е високо. Аз съм 130 кг. Да сбърчам го изгърчам. Има 15 ръка, само 3 литра ще вземеш. Той да сега има 3 литра. Той купай, бе, зарадя, бе. Как го изкупаваш на дърното? Човек, каза ви гледе, вика, работил съм и че. И мърлата, вика, не може да я намери. Обаче, вика, моня голям купой, вика, намери, вика, координатите, вика, почката намери. Тоскът, кой ти е сади координатите, казва ми пресечката и па... Казах, вика, точно къде, вика, и я намери, вика, и му казах, само едно ще. Не, да взимаш. 3 литра, вика, 15 литра има, вика, само 3 литра ще взимаш, вика. Тук е шпанолта, зве, бак, ти трюкал джията, рата, е мал. Ама знаеш кой е? Вика, само на тези вика, иначе вика на друго колено. И на мене по Австрия, в Австрия. То значи определени горе има. Той пи, той си носи, носи и кри на 2-3 места от където минава. И кри, той вече бая на кия е сега. Да, Митю Цветко, бе! Митю Цветко, като зима да напуска камера. Като пожа на този бранш, бе. Той пълни от... Той ще е пълни от... И не е познато нищо. Нямате ли ги пи, бе? Това? Моята беше в едно дърво, начертава една дупка. Вътре в дупка е напълно с листа отгоре. И като зима да напуска, да се ги върши, да се търкия вътре в мана. Едно се качих на дърво. Ама не ги пи, просто си седи там. Или той зима е нужно. Крия да не е със себе си. Той кара Италия, Германия. Пак си пълни, нали? 2-3 шенца, пак си пълни. Като се. И какво са там остава? И тя се събрал, толкова се е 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 събрал. Той караше друг, който се българ. Ой, копай, лопата има. Не, копай, линар ли, как му казва? Линар. Ама той има и лопата, лопата има няма, да. Кара ми тогава това да българя. И значи му учам 2006-та, а ти е в Турция. Какво срани? Обаче, той порадва се твоето, но се уважава на Алгарс, няма нищо. Само прави. Значи, що му остава кия, значи, не пи. Кой пиема? Ще не пи, ще не познал той. Ще му не знам, малко ще. Той трябва да сбрави си. Дай камера. Дай да го бържим с колашко, да да... Отиваме на халка, не? Аз ти казах. Еми, супер чак. Нищо не знам. Ни аз си там. Като без бос чак. Направо, бос от всякър. Да. Дай ни план, дай ни план. Да, е топло, да. Кола ли ни причетка? Кола ба, кола да е. Ето, не. И на халата ли? Не. На халата ли отивам? Прави са от вас. Старата халата, да. Бъл, да. Абе, да. Служи на дето дума. Марсата отваря ни фолио. Турция. Тук е жирнията деца, ли бях на вашето горе. Да бе, сега полуква деца да правим плоски ме. Да бе, плоски ме. Ние сега на Мурат бе и дето и на Стани Кавка. А къде да бе? А, така, до джамието, като чакаме за наряд. Добре, второ ще отиваш там, се наредиш на опашката и ще тогава. И отдолу изпреварваха и от всякъде. Отивам аз, мите са готова, обаче 4 часа са тогава. Просто въобще и бъде. Отивам на топка. Трябва ти го послава. В Истанбул на топка. Да, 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 това сега ще дам гава ракета. Защо не е затвор, че? Защо ще го трябва? Кой е затвор, мисля? Кой е затвор? Истанбул отивам. Батко е, точно в Истанбул на топка. Сега си кола, ай? Решително, брат.
Сутил. Ужас. Светите часа. Ваша дърка. Светите часа. Обаче не добре. Вика. Един от нашия нали, от нашия край прави кровки. Вика. Това ми прокемо си на мисичко ми. Честно, да бъдеш, там ще задъж, там ще кажеш, ще забъркваш, ще задам си кул. Обаче всичко... Ала два. Обаче бъдеш. От всякъде. Почувайте ми. Става 4 часа, аз спаря към. Обяснявам. За мен направих, който ви бил, че не можах да види цата зад и направо на моста. Не, да, там не е лепът. Няма. Който пише Икера. Живо. Икера. И сега на коледа камила ли е? Айде, Живе, ако искаш да ни ти остане име... Утре вече ще остава. Аз утре оставам. Е, така е под ногтите. Аз утре оставам. Ще пазиш камила. Да. Ще тръгна по-рано, не аз ще тръгна февруари месец, ще тръгна началото на 15-11 февруари. Началото на мене беше тръгна. Който ни е ходил от Турция, не може да каже, че... Аз съм ходил от Турция. Турция... Това си е ходил от Турция. Доирек съм ходил. Ако ние познаваш Турция... Като не е така. Сега в момента е песен Турция. И той да ти каже. Сега интернет има всичко. Обаче преди години ти му даваш адреса, той на обратно го чете и ката. Малко оле, ти може да чете. Той на обратно чете адреса си на спираш на някой. Въпреки, че на мене не ми се е пада. Викаш, мое е проблем адреса. Аз вие ми бъдам на обратно там. Там обратно за кой са. Не са това живо. Абе не, кара се държа. Кара Турция. Живо кара Турция. Той научил от Турция. Обаче, от там с гръста се разсъкърте. С маска да. Гръста къде е везе? От там, там. От там почна перчем да правим. Още не се пише. Ноките избелях. Абе, мусъл. Две години я кара. Топна тема си. Турция е рубава само за почивка. Той кара си почивка. И за яда или за пиене. И ти сега? Той е едно по другото. Абе, истински. Абе, ще... Ах, си, бе. Е, сега, пазиш ли си? Три дена. Не, бе. Сега се снимаме. Да, времето беше по-скъпо от Българията. Виж сега, бе. В момента е много по-ефтино от България. Няма нищо. 25. Аз си още. И това лято кой? А то път са хори. Това лято кой? Да, и аз два път са хори. Това път са хори. Не, вие го видите, дете кой е мърни. Не, беше Курзия. 25. Да, аз съм с камера хори. Просто без шанс. О, Там са. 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 Там са
И на връщане... Язък. На връщане ми завали водкаста. Не, ти си хърната. Камерона двика се... Не, са си сгани. Пак не ми взехме да спим в Истанбул за жената. На друга ден да съм доверил. Та не съм да си сгани. Темата вълбот. Ой, тук, кърмата. Вот и тук всички към издава жната. Добре, да отидем там нагоре. Да ми прахуме правилно. Дока и може би може да ма. Моето обещая, може да тръгне направо на вътрешна сделка. Може ма нарочно, значи си го искам. И към добре и да нажда да давай. И като я подфанах, 1000 км. До България 3 часа добрахме от къщи. Направо. А? Без да спим. Аз мисля да спана в Истанбул. Там няма да спим. Давай. 3 часа от къщи. И бавам за майката на това. 1000 км. Шайзе! Те колеги от Сабината, трима са. Кой бе? Вие? Ето си там, да? О! Да. Що? Няма ни от тримата, никой ни ще е. Живко ли? Не си представете. Живко ли ще е на канила? Ама бакин. Добре. Няма ли цапа ти на канила? Не. А, Рагнер се сева, да кажа, че това се пуши. Нито един не пуши, това не е. Бито е душа. Знаеш кой да ги спавам? Мисъл да го правя. Я ви правите на думе. Що ми на това сега? Не пише никой да пуши. Да, никой не да правя. Аз никой не съм пушил. Аз пуша малко. Той ги пуши в камена. Чисти, осветва. Вика май и пръхотен. Не. Е, не съм пушил. Никой не съм пушил. Много не пушил. Много не пушил. Аз го казах се, че не умри. Що като пушиш много много беше? А това се пуша? От 3 години се казвам на пакета на друга. Айде, ало че го на работа. На фокни ли ме? Не на фокни ли ме? Владислав Василе. Прати го. Не бе ме. Кой ли е потер на тебе? Не бе, не бе. При мене, до мене е друг. Ама на кой сме ги правиш? Кой ти на тебе? Денис. Не на фокни ли ме? Слави Господ. А, той е века. Много. Това аз съм доволен. Сега знам. До сега не съм чувал никога се оплаква. Да, ба има много пика, има и много. Това е на... Много важно да се намериш някога, се сработиш и... Само ще мога да на Живко Флопния в кое училище учи. Кой на Живко Флопния? Кой кой? Иван Ганчев. Иван Ганчев. Не знае ли в кое училище? Иван Ганчев. Знаеш ли? Самолет! Ето, самолет! Ама, но... Не бе, в Смядовската гимназия завършва. Те не лъжат, не казват истината. Да, бе, просто спестява някаква истина. Значи това му е бил на Иван Ганчев. Завършил бил Смядо. Нека да го види сега. Човека завършил там. И Живко много е добър. Аз даже не знам за кой говори. Ма той Живко го загубил. Ето! Ама той Живко не е сигурен да ти кажа, защото може да го излагал със името. Е, Жико, ще ли ти? Вика, в коя гимназия е завършил, вика да знам, вика, много лъжи. Днеска, вика, не можеш да кажеш за разхода, вика, как се има, утре ще кажеш? Ама, но се прави, брат, ти направо да забрави. 40. Извел, няма да... Как ще намирал те? Днеска, не знам, утре ще кажеш. Утре да да види, какво ще кажеш, а то ще не се чува. Чуйте да спи се, я. Спокоен. Направо, да видим, да. При него ли си, бе? Да, бе, ви сте Живко, той Живко не му спести. Значи, от Гордия... Свядовската гимназия, знаеш. Първият му злотин е Лава. Кой е той? Кристиан. Аз тук Росен бе. Росен бе. Значи, ние го поопишем сега. Той на Владимир Лукур. Той ще следва. Човек... С... Ако има 5 човека като него на Гордия, е Лава. Има ги, толкова има ги, гадаме, има ги. Има ги, има ги. Аз съм ги посрещал, знаеш. Аз ти казвам, нали, за този човек... Аз съм на близко. Казваш нещо, влиза положение, разбираш. В тая фирма загубил се нещо, флот е нещо. Не, вижте, моята гледна точка, примерно, всички са готини и печени, но има някакви такива, нали, като се запознаеш, виждаш, че човека не те привлича и сте като минус с минус. Ама и ти да знаеш, ли го привличаш. Късо, да, и с... Нямаш гостов характер. Да, познаеш това? Не. А, да? Не. Сериозно, да? И няма някаква
просто всичко. Да, да, да. Базикаш на руска, не че аз съм това. Значи ти си на работа, няма... Вина, ти си на работа. Ай да! Ти си на работа, че на работа. Включим? Е, но... Е, аз включвам да шебе. Хърград не включаш. Ало как? Ти безнормално. Ти си смязаш тук, бе. Ай! Аз! Вина ли от тата, бе? Ай, да отвържи нещо. Не, добър да мимо. Вина ли там? Той ще си колегата и... Не, бе, може... Сики. Жената тук... Аз ще това живи. С дълга като са, перчано и който е. Те бе, аз знам и те си перчани, и тук разделим на посадът до тук. Николета, къде отиде? Ми излези и... Добре. Николета, бе. Живе, къде си много си? Това ще има да не има изгорялата. Изгорялата ще чека много. А къде точно удра? Ти си... Ще ми е удра? Разделена, долу е. Ма врата? Ще аз ли ти даваш? Значи аз му казвам на колегата, какво с колегата? Ама да има школи, наистина. Слушай, колега, тук има тук има един. Колегите му казват да спре теч, защото да мога да минава кола. Ей, ще отива тази кола, бе, кой тази кола? Пожарна. Трука ли ще мина? Не, пожарна. Тя пожарна да стигне до тук, отзад не може 5 реда, 15 реда колега. Ама не ще си проблем, има. Всичките. Има място. А, има, кой да го има? Има тук 5 метра още. И там дадат нещо и въпочат. Ама ще го напъде има там пожар. А, бе, му посъсната. Бе, така. Кого си има? За пожарна тук, по? А, бе, да. Бе, да. Бе, да. Това ли стоя, ще дори един опачка една такъма. Днеска тези деца с пламера, те... Обаче така е. Чотър пътър през една такъма. Сложи ли там и никъм 4-5 камин? Е, там, за пожарна. Чотър пътър през една такъма. Към протече маслото. Но колегата ще обяснява, че дето не вярвам нещо, ще му обясня на турски. Аз го знам, че по друг начин да ме разбере. Нищо и там бъдем бъдем, не служваме. Алън биде, вие контроля доктора. Да. Сексиан беже ще да. Жали ще на сапа какво? Не, бен сексиан беже ще да им да е. Он сексиан ще да казвам, че е карамла да е, бен биде хамиле да е. Доктор пак ми ще да. Какво си кашлиш? Демиш, бе знам бих я една тържан, демиш. Тамон, демиш. Алън бе демиш чок авджи. Алън чок бейни, веран ава ки бейни, а не хошли ги бейни. Сама демиш, каки, демиш, ажели лен, демиш, тюфе алжана чадра алмыш. Гиди, демиш, ала, би гейт гюрге, демиш, ağaçlı da nasıl, demiş. Tamam demiş, nişan almış böyle çadra, çatır, şeyle, hani geyiğe bir şey çek. Bak! Hop, geyik düşmüş. 85 yaşında adam kalkmış demiş. Olamaz sonra başkası olur demiş adam. Aynen demiş, ben de öyle düşünüyorum demiş. Anladın ne demesin demiş? Anladın nereden nereye? Anladım. Ben geçen akşam Berkan Takmamış'tan bir an böyle ne? Geçte... Gönül kılmaya gerek yok. Bak, gönül kılmaya gerek yok. Ben kılmıyorum. Yok, hayır. Ben başkaları görüyorum konuşayım. Seni düşüneceğim, sana beni düşüneceğim, benim düşüncesi herkesin saygını duyacağım ben düşüncelerime. Senin düşüncelerin, benim düşüncelerim. Ama sen katılabilirsin, katılmayabilirsin, o ayrı konu değil mi? Şey, dediğim gibi. Ha. Şimdi, çok farklı bir şey. Jukko. Jukko sen burası Jukko. Jukko, o bir tane deska yeşil mi? Siyah baksa ben size ne konuşacağız, bu bir kere var. Ama bir kuvveti, ne kadar ya? Вие сте такива. Тайни си сме! Не, тайни си. Абе, ще да взема. Вълко да стопат, ако бяха,
Иманяре. Субстанция. Ей, таулетите на бизнес, да не прикупайте таулетите. Кажи ми това е това. Ще застане моята работа днес. Ти днес ще ще умреш. Излизам пензито. Излизам пензито. Не се вижда на латиница. Готов. Отварям леко вратата. Оооо, иди кюсте, че пес прави. Иди къмата и на толкова до вратата. И бах му майката ми къмата, ще кажа. О, то са откуда добре, бе? Дай на предър! То са откуда добре, бе? От това едно? Затисната туалетна. Катастрофа, бе! От това едно? Докът се рихо госта към кирипа. И махнал майката да умреш кирипа, голям сран. Хубаво ли е, взорзили ми умрът? Най-лошото е, после оле ден ще къпи. Кой ще къпи? Кой ще къпи, после голям взорши види. Абе, да не се стига до там. Дай мога ми след. Голям пущена, бе. Бах ти срама в кирипа да умър. Ма не може да бъде живе там, че ще го върне. Не, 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 да, тук. Те, нашите дедбери ханохта минаха в кърните ниска. Да, бе, с долба на Франк, казвам, че там бай. Сутринта по светлото ми е, да кажеш, по не, тя колата беше там и кърните бяха на 10 метра, той човек е не е видал, мърко тук го са фанал. Направо през кърните, аз ка бро, бро, така да. Валер, а, какво стана? Какво стана, бе? Безук, не, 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 ах, казвай, бе, боли, бе. Боли, той е, ти бе. Накрил да стъпиш, боли. Е, той да влезе пак да бъде. Е, там да, на пуфо, ако го завидиш. Скъра да го може. Ааа, бе, да, бе. Не, но утре вече не виждам как гада с колата. Аз ти знам. Не е ли след автобус? Виж се. Утре вече как гадаш след колата. Аз ще оставам тук, бе. Чува да си за дрилер маски интелигент. Готвам на мерлито отлъж. Лимонката. Аз ще оставам тук, бе. А, не сме от долината с него. Дрилер маски. И утре камерон бил на строгина. Вила близо, кажа. Е, чакай. Бебе, майк, това махадаш и... Какво ти трябва? Давай, да носок, какво ще мога да дължи? Къде ти? Къде ти? Да може да. Това са гачите. Мокър печат има, бе. Това трябва да гачите, мокър печат има, бе. Не, не, не. Трябва всички са чувствували гачите. На самолета, като слезем в София, ще проверяем мокър печат, ако има отзади. Много има дед не сме пътували. Аз не съм пътувал със самолет, утре може да имаме мокър печат. Аз съм тук на това. Той пътува. Ама ние с селския, но вега ще сме приготвили да сме сигурни за печатане. Който има утре мокър печат на Тори, ни го връща добре. Това не няма обратно. За три носа включи. Това е ако се самолет. Това е най-безопасният транспорт, какво се прищи. Ние казвам, ние е интересно да летиш. Ние сме някакви. Интересно било да каснеш. Само ще ви кажа, че най-големите происшества стават 5-6 минути след като излетиш или 10 минути преди да каснеш. Така че не е. Айде ми се. Това е вкусно. Ще ма това да върши. А! Йо, Динис. Не, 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 ракета е спирна, знаеш. Какво викаш? Въобще не съм я пустил. Хубаво. Пак да сложиш в шето, пак този долата сложи. Е, не 200 грама. 20 литра. Така, така мога да разберем дали си приятел или не си приятел. Значи вратата трябва да отвариш със рамо. Те да бъдикат мисъл. Кога ще назовем на такива сбалки? Кога ще такива сбалки? На господи, не знаете. Не, кога ще назовем на такива сбалки? Те са и... Семи? Аз класа, те са... Фирма, това е ядър, а ме свивка с бриги без които си изходиш. Вижди, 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 вижди. Включите са умени лампата. Аз ще търкаме номера хринги, трябва да ги спирам. Да, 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 да. Имам една голяма била сега. А, я да се разум. Не, аз имам една голяма била, какво ще скипах? Какво ще останам с гръни? Не, това е само, че това е една от отбира. Не, имам. Гледам две били. За поливане на пласа. Една била в трилер. Три ел. Една голяма била. Бак, сладко е, че хора да хлебаме.
4.70. Varuș, bii tu ăla, că se bagă. Nu, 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 na cara de luta. Deve ser. Na juiz. Vamos, juiz. Não, não, não. É, não é tão chão de juiz. Já não é tão chão de juiz. Já não é tão chão de juiz. Não, não, não. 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 Não, нямам билет да знам кой е вълно така да раздея. Багаж имаш долу за сигурност по тях. Тя бе не е. Багаж, ако искаш, може да си така. Ако има нещо, аз ще го купаш. Кой багаж? Ще го сложим. Аз не. Добре се чуя. Не, ако не е луд, сега е условия. Само вътре ще го сложим. Само ще кае. И слага га, и слага га, и не знам какво ще е. Имаш ли разпределилка? Не, ще го сбагаш. Не, ще го разпределилка. Няма мой багаж, значи няма... Аз иначе е... Не е проблем. Трикът не сме сега. Има колеги тук, ама... Да направим инсталацията, да включително да оправя двора, трябва мрежи и шкупо, да се напили от гърнеш. Това ще издия хората. Кой е? И нещо не е добре. Ще направим една бяла, днеска на кучета скача, утре ще скача на двора. Майка скача на кучета, тя скача. Тя е животно, видя ли направо карти? Жената наш ковика един ден, отвън ковика, от явно от пътата фърля, да не съм пръст. Аз не се и гледам по пътното на мъртвата. Имаш ли чутника, той е циментиран там. Чутника ще да изрови цимента и това. Направо, показвам се ли как гледам как така. Ще издея вратата. Не може да на мен. А не е такова, хората ми дадат вкъщи, ги дадат вкъщи, ги барат човек. Защо жълти, бе? Дадат хора вкъщи, ми дадат. Може би, защото ги зачитат. И има обръща внимание. Колега, те има, бе. Игра, това е по-тази ще питаш сега. Ти един жълт на марке. Много да ме кажа. Ама днеска имаш един много маял да кажа. Е същи. Значи много е дълно. Същи ли бе? Значи точно тук не можеш да мириш камера ли? Ако се начаткаш много не можеш да мириш камера ли? Днеска същия път е цел. Чувствам се е много. Дай, дигни крака. Няма да бъде. Аз скочко трябва. Ето няма да бъде. Те ще заради. До днеска се търси, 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 обикарал, обикарал, сега пак продължава да търси. Боли е, и сега пак скучи. Смятай колко време, че от 12 часа. Жив, ако някой да го прибере, да го прибере някой да топло. Кой беш? Кръка, бе, аз сега. Боли е, служи го тук, ще го масажирам. Средния, бе. Ще го масажирам, бе. Това ми се оскирам. Веднага ще го масажирам. А, и вика, виж. А, ти пусна на нас море, покал, не съм покал, не сме се виждали. Това дивиш. Като го купи, да виж къде е шуро. И направи. Не дивиш за рога на нас. Направи. И към. Гърни, направи къщата, да бъде са виждали с дъски. И към да я направя с хубавите панелни такива геоградици. Това нали? Два дена заваряхме панелни огради, правих се. А на другите, какво се случи? Тя за не вима ли таслата от тези? Не, сега ги изнареждаме и каскетите. Ай, защото имаш малко. Два дена заваряхме, ти бетонираш там и да приехме до всичко. Колега го спреша и отивам да паля барбекюто и кучо след мене. Кучо до мене. Само да обръщам, гледам до мене. И може да стана. Казвате, рождението ли? А? Кой ще кажеш? Огина е Беркана. Като с тем, което посадено направо. Да, ще го пише Илдо. Знаеш ли, това ще бак, кой чу, не да, аз съм един гиден бак. Кой чу, обемни ли? Остана да не. Терик, човек, приятел, не отича, нали? Вече, познавам се. Още малко рода ще я да си си. Брачето, брачето. Аз съм брачето, аз съм брачето, че. И съм родина.
И ти нещо, което с моя ръжа да е. Аз трябва да го бъркам. Да, това ще вземеш от трябва да го вземеш. Или и клюс. Аз да е Бога да вземеш, искаш. Моите сам поди, сам чудо. Моите тя скача, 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 скача. Или че са, че стои ми с хлебец. За да, ако ще трябва да кажа, че са, че са за... Някакъв горбочок пи. Около 5 стени ми излизали, не е слева. Маниерните, маниерните. И че са с байда. Че са, че стои. И сега в момента стои вътре, пак се дижа, защото тук е. Гомеш, да не го пускай. Докато не си дорал, да се дорал. По едно горбочок, да стои да се дижа, защото пак ще бяга. Он секретери, по-тежка си. Дай го! То сме казали, тя не иска да се разширяват територията. Тя чува, че ще се отрани животни. Иска да ги няма, искате да ги няма, не, ти изключва. Тя да си и само там тя. Може би, така казва. Добре, зато и не си за вече, мое комшия. Много ти си може да може да може. Мое комшия. На тръмата като в алармата. Като се дължи на жена. Лягай, борим за хаши да има нива там. Миля, там това е вече. Мое комшия, че да има так са. Как ще бил тъй задъчно? Ружо майка си. И той ще има също. Много е хубаво. Колко ще има и на мен на 9 месеца. Хиби са, хиби са. Те са, може би. Не, януари, човек. Януари, да, януари. Много да сте. Това ли ще направи на мина? Това ли ще направи на мина? Това ли ще направи на мина? Аз сега в Никита Зикон. Снима, даже не ще направи на мина. На къде работа? Не, не е хубаво. Как ще се взема? Това е добре. Виж как се е стил. Нарочно го правил. Нарочно го правил утре, че да го топят, бе. С тази бира... Стюардист. Стюардист. Ама... Той се уважава, но там с Нилинските минерални с него има, бе. С нещо. А, на самолета. На самолета, хеликоптера. И на самолета взема, с Юго бяхте взема. На Мюхен. Не, не е една вечер, смисъл, преди тебе, преди да се видим там с тези. Но други, не, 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 не. Ама е да, момчета късмет имаха, прибраха се хубави. Да, бе, не. Се прибраха от Италия. Няма ли? И морла се не знам, тази вечер е кините. Не знам. Всички ли те тази вечер? Не знам. Италия, Испания, след само утре. Италия, Испания, бе. Тъкъм не бил късмет, бе. Вижте си, Испания има. Бега, виж какви дискордия са. Да, това ми очаква. Ето това нещо ще ме очаквам. Да, свалим. Да, свалим до дори. Да, свалим от пада ти и утре ще я тужим. Да, свалим до дори. Три ми прилича. Какво ще правиш? Чипак ще е. Ти го убегаем, трябва да държа аз на камера. А, аз ще го държа. Ама не спиш от Иони, бъд? Не, ама защо спрага тя за мърна? Чакай да го държа. Колегата, ако ти свалил карта, отреш. Еде, но дай пак да бъде. Тук има 5 метра разкъде, тук е... Знаеш, това тук му да прави както бяло. Писам. И сигурно. Знаеш, как го чатвам? Чакът, ти бе като нямаш, знаеш, как се завъртяваш да бъдеш? Пак не знам какво става. Аз съм бъде много се става. Я ходи в джунгу. Еми, тя бъде. Дай да бъде, че тя бъде за... Другата къде. Не е губата? Моето бе. Ама аз ти казах, че това не бъде. Ще е да дръпна малко напред. Виж, мога да го е така. Няма ли? Няма ли? Сигурен ли си? А, да. По-сиро. Знаеш, колко е приемаш? А, вратата на колега? Виж, вратата на колега? Той е също слектирам. Той е също. Е, отвеш го иди сами. Е, той е също какво. Има ли нещо? Няма. Няма нищо. Всичко да не смога. Ай, като. Това си клавера. Ай, това си клавера. Не, тук са ми един колега. Това е един колега. Това е един колега. Не, бе, това си клавера. Той ми. Ама да натиска ли съм чути? Цял ден да си клавера. Не иска да не бъде. Еми, че клавера. Значи това че... Един жълт клавера, ма са жълто не върти. Няма да ходи, като съм толкова да... Няма да иска да... В случай е лошо. Лошо ми. Аз не иска. Идам от магазина. Натискам, защото отворям, колето покажеш, викам какво става, викам. Днес като ви казвам, един вари лох, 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 викам какво там взимам. Хоре, какво? Това е, ето разтворих първи. Там е, втория. Той, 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 той,
там на приключение пеш дори. Готов съм да се върна на лъгата. Въпреки че имам 4%, които ме гадат от турците. Да, 50%. 90%. Сигурно също вече да додава. Ето е, моя е лапта. И има две пати едно. Събрали моята лапта, как няма моята лапта. Не, да има го. Ай, ама не сериозен е. Не, не сериозен. По-малечко. Не, лая. Лапата сега е такова. И тя тази е коста, а ръка не знам. Не, не съставя, не лета му. Да, трябва да пиша ли? Ай, стига, сега ще развалиш въздуха. Какво да бе, отръвна това? Да, кой чува? Аз отивам на далеч. Не има как да забравим. Колко е колко е не стига? 30-40 евро. 15 евро за 50 цигари. Колко? Нагоре, това са некачени. 15 евро за 50 цигари. Смисъл, то си има. По принцип, пошла съм от началото на седмица. Да, ние се видим този на седмица. Разбираш, че да ли е? Примерно. Не са примерно, искам точно преди празниците да ги... Защото ние преди прибираме, когато те хората или преди нова година, или след че почва да ги така. Е, да, ме е на пашка, да се обръща пашка, но... Те, ако са на тук, да са говорили, тук за първи и качва и това. Съединяме? Е, със Иво, със Иво, къде е проекта в хотел. Нямаме ти работа, че да. Е, значи, следваме го слава, че след това съм Иво качи. Не бе го качил и ние се ведем във вашия камион. Да, смисъл, така не съм бъде, бе. Е, що се това? Ние също го чуваме, да го чуваме. Не, също не ще го чуваме. Не съм много кипваме. Дето е хиляда. То си има реч. Има реч, разбираш? Не, виждам, че бъдавате изясни. Тя неговата, бе. Неговата той ми е. Повече, бе. Не е също. Абсолютно също. Само бизница. Само пък за да ги има. Не, учително, на тебе не ти трябва да го. Пикиш го. Не, не, ти си мисля, че ти трябва. Нещо до... Ако имам 300-400 ти е добре. Но аз ще скачвам чисто. Аз не си гледам телевизия. Абе, не е проблем. Колкото и да гледаш пак, много са това. Аз но ти по принцип... Дай само някой че да направя пазвър. Ако има по-нисък, кой по-добре си видели? Това са много, много и не получавам. Е, цакър, това е дърво. Взе 200 ги изпилят. Да, не, което е една. Ама хилята, това съм много. Да, не, това е една. Да, не, това е една. Ма бета, като дърво с много, но някакво ще за... Аз не мога изслушам, че казва и... Е, аз те не заведава с просто. Тя знам се. Пия на хапче. Това не са, бля, да ми стана, пия малко содичка. Министерство на нота ще върши. Усетиш. Ама, да, кой не съм. Кой не съм. Кво направи, бе? Бягате се в плотно отре. Затвори зелата от кача. Затвори дървона и зелата от кача. Айде. И смако да правила. Дай сухата да му дава. Не, не. Не да му дава. Съм без приска. С едно обчен си. Ей. Обаче не е. Тя заказа като туалетна ранка. Вика, моите жена и децата чакат подкаста да гледат. Кой ще гледат? Няма подкаст. Да ги бърши. И ще го качи сега по поля да кажа. Кажи, че е това първо. Трябва да си плати първо. Това да ти вади свържи ли си? Това е това да свържи ли на тебе? Лъже, лъже. А не лъжи, не каза и слушава. А не ще излъжи, ще кажа. Да, да, да. Не, не, не. Ще ме намаза с хората. Попреща. Местата заета.
Обаче, че без вас никой. Значи, вика много глупо, че. Ще спрене ли се?
Не може да се подсегна на джоба, виждаш, в тук. А, гаргамела, гаргамела, гаргамела. Ви нали ма търсите с тези проекти за една? Да, бе, тук е, който е твоите пари, никой не минава. А, бе, няма някакво. И е да не са, моите приятели. Никой няма да това сме. Казал, а, ама ви на глава, е, сега на място да затваря. Ама тук, вика, за твоите пари, никой не минава. Той се фаща един тъп. Ама, Нали, това като... Как да можеш? Баща му ти на колите имаше толкова години тенеджия, много старше това лича. Първите и искаш и те да са определен България, да са направи къщата, да направи... Тама си човек. И той. Значи аз съм забелязал. Аз мордина ли? Искаше човека да се беше на това. Иди гараж му останал. Похтел! Вика гаражата. Там съм възгледал. Ето, безупречен. Какво? Лото супер.
Кои са? Во лото си има плюсови, има си и минуси. Също си има исканията плюсови и минуси. Чекаме на значи, изпълна те иска. Кои иска? Не иска. Пожината иска. Сега си не иска, не иска. Во лото... А, не иска? Исканията на старт, исканията на старт, ще не са во лото. Знаеш ли? Новите во лото, съмнявам се за новите во лото. Исканията 500-ката, ще го накъпо, обаче да бъде не може да е. Мирово, не знам дали го познаваш от Добрич. Това време ни го тогаре, заедно с него. Аз съм с Лондо 460. Той е с Каня Песка. Лондонските бои, ще там избои. Там много късно сме. Хайде, чакай се. От шофьорто шофьор има разлика и от камион до камион има разлика. Песка ни бъде. Чакай сега. Нашите скани са изкупени. А идва е. Аз ако взема на мъна, аз ако го държа на обороти, то скани, аз с толкова ви не мога да взема перформанса. Това ли? Живко караш. Ти караш сега с темпомат на баир, аз не мога да карам на темпомат. Живко караш 500 плюс, обаче не мога да се бяха отключени. Да. Ако караме сега всичко и наред, 500 скани, 500 се обороло. И всички са отворени. Има да. Е камен отворен и него е камен отворен. Да. Тогава мога да спори. Сега ние спориме, значи... Е, не спорим за дискорди еджистите. Вие карахи... Аз карах бил с мак песни. Ей, карах бил с мак песни. Карах и... Плеган. Живей. Човек. Не знам се човек, бе. Извинявам се, но не сме... Карах и с мак песни. Той знае, бил с мак карах песни. И той знае. А карах и вълбо. 520 коня караха Рено. Реното по-ново ден обаче. Реното е много време. Кои? Рено, много точно вървеше. Рено? Да. Реното си е много едно. Рено са това. Амчика не е. Ама се върви. Реното държи това е. Кои? Амчика викаш. А не? Не е. Реното. Колко ще върви? Ама се върви. А? Колко ще върви? Върви, върви. Върви. Повече по-локо, 4 години до Ирак съм отпил. Те са той също говори. Едно също баш повече върви. Е то е едно по-локо. Кой го карал от началото? Кой го карал? Да, разработка, първишната разработка. Значи той знае на дебелия вълвата. Аз карах при комунистите 500 коня с тайна. На дебелия вълвата бабияха на късна позира. И не бяха 500. Те бяха 400, 400, 20, 40, 60. Не съм бил със заключени скорости, ръчкал съм. Виж, нашия край, аз ръчкал в баира. Виж, тази скрай нещо показва къде е червената скрай. А за нашия край на ръката на ръката не е баира. Особено ни право на ръката ще даже. Имам чувство на пробът, се прави като... Но са първо. Бъфалочи имаше, и скаличи имаше пак. Често ми е да говори. Живко е скания, джия от 15 години скания кара. И сега давка, не е голяма. Сега давка, но е скания джи. Сега е давка, значи подава кадър по къната. Първата ми скания беше. Първата ми скания беше с тези торпедо. Кара 3 месеца във лодка. Първата ми скания беше с торпедо. Във фарбюна. Те са с муцуните като... Американски. С двата азбука, с... Сутър не съм на работа. Така ми беше първата скания. Те не оказа. Ще не дойде харесване и аз. Аз харесвам. Аз харесвам. Ама си го тръпка, малко към голова. Това ли беше? Не, не. Всех си има тръпка. Всех си има тръпка. Вот пачка в една шуна с кръпка. Имаш ли си? Всека курва се иде по разбърна. Бърна си харесва така ли? Да, така. Да, да, така. Спата аз тук така нагоре. Мишелини, мишелини. Аз съм това. Виштава. Виштава. Човек с... Лозията на Лобо. Две бели черти са клюва човек. Нашите много пусти. Нашите, вижте. Скалите не ги си дека, бил по-дни не е допустин. Аз ти го говоря да си спорни нашите камюни. Ти ми пиеш да са две мазрани са. Питам вас, моите ви са чите. Ти ми пиеш да са чуи Лобо на мен. Аз карах скалите, не е отпреди с възгранци. Не знай, моята беше поръчкова, но като автобус. Тя мини ли през
Блъска, усещаш. От тази реакция, вътре виждава. Виждавата сирия човек. Мираш и говорим за нещо друго. Сега живе, не знам твоята... Ти дед за кърна последните хенгери, не трябва да се възмите. Кое? Сигурно ножка не знае. Хенгера ли? Хенгерата. Хенгерите трябва да се възмите. Хенгера нямаш по аз съм се надалече, нямам за много. Не, следо. Кой кара хенгер? 7 години кара. Последните 2-3 години беше с хенгер. Не, последните 2. Аз винил много хенгери. Първо взимах една Има функция. Да улекотиш води. От бугето улекотяваш, прехвърляш на дифференциала. И като ти дори има физика. Това ванилка се харесва. И коледа дифференциала. Тук ще бъде направен снимки. Към ти си с коледа ванилка. Става 11. Това е хубаво. За кенгер. Не, буге. Коледа. Има буге. Люка. Тя да мразва. Това ще бъде такава. Ще как става на нашата такава? Викаме сега това да продължиш в зона. Кой? Това е перена. Не съм карал, не знам. Ще са дълъг и дълъг. Това е тази слагаме тук. Ето е чашката човек. При нас е 17. Ама дома да не карахме хенгер. На Арат стария път. На Арат стария път го минах с 90 лини. И на Арат ще взех дали полицай, че е една кафе и не се изсипва. Не се изсипва. И карал съм и такъв ги не съркия. Значи преходя. Ремонтия го съм. Но карай да отколко с рамба. Така направо, що? Това система отвориш. И въртите му се отварят на две. На хармоника. Преходя. Смиленцо на лекараш така? 7 години! И на горе да упада с нами? На лекараш така? Когато че беше дъргал и стар, моя зима. И искаш да го ще... Някой пусна му си те. Браво! Ама това нямаш кой пикат? Оле, също! Камил от деска се рода вече! Попра е! Оле, това е звал багажа, въобще ми ти се отказа от камилата. Отпреди съм! Няма смисъл, значи... Нека 20 пъти обикаля да го разбира. Е, какво бе да става?
Другото място ми каза, че човек стои пред Кирева, чака билета, човека, отъщелите има. Утре ще дам билета, като тя не е била. Що не помогна някой, някой го ли познава? Заваля малко. Къде да познава кой ми е на къде? Аз не съм билети. Аз не влезах. Пратили са някой. Утре как ще... Ето, ако искаш да натиска копчета, ще... Значи да си къмил на бахте някой. Е, аз съм за 10 само това, което ако как ще имате. Стоимо са 10 милиона, не 400. Да, но точно зад мене са. Някой да не взете по телефонкето. Три партника, три партника, стоимо са 10 милиона. И не ви някой да не взете по телефонкето. Не, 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 Солсим цели. Ние сме така по седмица си разни. А там, в Италия, душо, облек, всичко. Бомби! Те са на много много място. Магазини, аптеки, всичко. Това ще е бомбички. 500 метра пицария. Как беше? Бомбички фърнерно разбавя. Мио, ява! И бърга мене, а? Отива нека фак, нека и дирска. Усеща са пъдна на неговото място. Направо, нека имам дитка, бърга и бомбички. Напърна на една бомбичка. Отмина ще кардир. И няма го да има това сколько е да има. Ако беше, тук ще е подхача. Скоро ще са. Скоро ще ви звали Еборлава. Каза, вика, че има. Отида ми вика, няма туалетна. Всички ти вика от зале, вика, горичка има. Айде, бе. Усраха, каза, гората. Едно куче, вика. Къде има хамено? Къде има хамено? Питай го, ето. Къде е това? Ето, да те вляло. Вляло? Да, куче. Чакай се, бе. Няма, не туалетна. Не туалетна. Или... Той ще намери. Няма да ме една кеса. Ето, не знам, не хвали, вика. Не тази, шо. Изма, туалетни дали държиш? Чува! Знаеш кой е чува? Да. Аз съм тя му. Вика цял ден, вика и яда, вика дед сраха в брата. Накрая каза, почнаха да придръжкат къща. Целуват му и към брата. Кой тази? Този хутър за туалетни дали държи? Чая да го... Кое бе? Кой тази сега? За камила, кой е скрита лимокава. Ей, той не те разбра. Той ти обяснява за туалетни дали. Не бе, той да пита за Мария. Скрита ли мока на жена? Зоня е стилян, бе. Зоня е кока ли, къде му иде на бъде? Ей, тук е тъй му отзад, бе. Лево ви кажа, си трябва си е лево. Той лево ти казва туалетите, бе, съм да разбра, бе. Ей, тук е съм. Вие говорите на различни езици. Айде, че издай за топлина, бе. В тая редица, бе. Вие говорите на различни езици. Ей, кой е да набира това мило, бе, се радва. А? Даже, мога е вече. Един е говори за туалет, на другия е. Аз мислиш, как е? Няма. Той да пита за тос. За супа, супачката. Кога ли? Кога? О, той е отзаде, бе. Той е отзаде, бе. Абе, не, бе. Той е отзаде. Той е отзаде, бе. Съдно, бе. Колко да там, бе. Абе, аз като да... Мой не е зад вас, той ми иде. Малко иде. Той дори преди малко, бе. Той преди малко ми иде. Тя се пише скрита, не мога да бе. Трябва да кока ли ли? Кости. Кости ли? Значи този човек, той даже се окупа там, почна да боксува. Този човек съжаляваш и не го познаваш. Знам, че. Търсеше какнар. Е, момчета, отърше клашил. Дай ми на какнарите за тъча. Кой ще да видиш? Да се ляга. Кой ще крадат? Кой ще крадат? Кой ще открадат? Кой ще парна? Ти си празел, брат. Кой ще открадни и колани? Кой ще открадат? Опа! Държи! Или автомати от тук. Айде, тук сме. Ние сме жълтите какани от тук. Жълтите. Да търсиш ти един жълт канал. Или не сме твоя. Жълт канал. Ти нали от Васко беше, бе? Любимец. Аз бе. Нали са жена си? Аз бе. И как бе, бяме заедно с Надула. Доза, аптека да бе. Той песни по нали това? Не, бе. Не има от Доза. Ама да ти каза, че жена си. Това не има от Доза. Аз го има. Да го има. Не, бе. Да го има. Аз търсиш канал. А? Не, не, не. И иди да цял жълт беше. Цял жълт беше, ама не знам. Не, бе, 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 бе. Ама натискай, който свет ни влиза и това. Няма, бе, бе, бе. Той вече реши пред таулитка, ще чака самолета. Еде и сега, бе, бе, бе. Не, бе, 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 бе. Шайзе. Седим, значи. Аз бе, се едно бълбо. Ти беше в края там, дете. Не, това беше паркирал.
за манчата. Сега говори никой, никой не слуша. Не мога се. Не знам за къде. Става обърване за манчата, ама ще ме извинявам. Такава голяма ще ми е след вечерта. Аз съм отскоро. Това се за последния момент. Не смятам да се задържам. Не си карал. Няма бриджорка. Сам се си. Да, да. За обичане. Нали каза, внучи, че ще обичаваш, помага да. Общо правя. Общо правя. Викам да спрят полуто ли маркет, защото случайно не е. Случайно как сме влязах. Говорих, аз го уредих. Не маркет. Те с кой го уредя, ама имаш и пак един, не знае къде ще си. Аз се сванах на тоста. Защото ти един колега цял ден се търси до макета и камела. Но тук какво? Не мога да го намеря, бе. Това са жълтвика, бе. Жълтвика, ова. Жълтвика, ова. Не знам никакво. Ама всички са жълти, бе. Аз, бе. Да. Мога да намеря. Че това, ама? Е, жълт, да. Койчо? Чакай. Зад тебе. Не е зад него, а той е дори преди 2-3 часа. Сега дори преди 2-3 часа. Спусти вас малгиците да е по-удобно. Зад тебе е повече осушено. Не, не, само опое колана, опое колана, че да е ми изкривил твърдата лука. Нема аз го тържа. Ама излиза топ. Не, там, ма, какава. Може, не съм като отиш. Жълт каза, ми казва, бе. Жълт каза, жълт каза, и сега кога в крайна сметка имаме ли... Вот ще има? Не, не, мерси, аз... Кой има ли? Утре ще летиш ли? А? Утре ще летиш ли? Кой ти има крила, ще летиш ли? Ако можем да летиш ли? Ако надигна, ще летиш ли? Утре сме с VIP самолет, знаеш? А? Кой е това? VIP самолет, свърши самолет. Днес ще поринал ли? Само Discord. Само ние сме. Ще пише Discord на всеко една седалка. Днес ще Discord е от преда. Те не искате? Не, вътре е никога да не обича Discord. Прибираме се. Обичайте новите яки. На скюридесите на ците е пишел Discord. А как е? Това е много скъпите. А как е? Какво е на звучило? Е, кой разбърних сега пак? Времето ли? Има само на една бисквита. Само на една бисквита. И кой няма? Това ми няма да е бисквита. Е, няма, слабо финал. Аз днеска разбрах, че ще имаме... Кога ще имаме? Имаме 20 кила. Да. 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 До края кой трябва да ти каже? Не трябва да ти каже. Така е, да. Това е лучше да се забравя сигурно. Не, можеш да се забравя. Всеки мой не е решил да си вземи... Ами да си вземеш нещо, знаеш ли? Аз знам. Аз знам и си вземах. И чанта ми пълна. Аз като не знам и даже последния ден го питам, той ми вика, още нямам информация. Абе, стига, бе, да има, чакът там, ама. Ама това е... Няма ти информация. Вторник. Вторник става. Днеска е четвъртък. Давай си ти обратно. Всяка година е 20 кг багажа. Има ли 4 кг багаж, 20 кг. Всяка година ми е. Да, значи долу ще имаме багаж. Не само. Да, да. Долу има багаж, 20 кг. А за това сега всяка година взема уиски, мамонки, тюри, пълно с чанта. Але да знаеш какво да вземеш, тогава аз... Я съм взимал сега три парфюма и се чудя какво да ги правя. Дали да ги взема... Долния багаж може. Не знам, че може. Аз едно време от Испания карах... Като се прибираме, карахме, но си е в долния багаж. Всичко може да е долу. Имахме в долния багаж. Да. И газдане. Газдане. Парфюм, уиски, нямаш ли пияли? Да, но преди да бриджа стане, бъде. Да, не е единствено. Искала сам по една чанта и сам. Ще е бутилки уиски, един парфюм и 10 години. Аз съм бутилки парфюм, ама нямам и чанта. Запиши ли го? Да. Ай, да. Чао го заключи, бъд. Ама това, като го вкараш на това, това се заключва. И да знаеш ли? Това шмица. А? Шмица. Шмица. Давай с дръжката го вкараш на това, къде влиза по принцип. На питле. Се заключва. На питле. Да. Не знам как го цех. Не, не знаеш готово. И сега те... Е, само да се написнеш. Палчето сега. Живко.
и старок и съм. Лъжат на цигани лъжат. Как не знаеш ти те? Запиши за гръм. Кой ти хвата? Някой нов, не е някой нов. Кой ще Деско, не е някакъв, нито... Михайло. Не знам, не знам. Това ти казвам. Не имам, не знаеш ти. Ето, не знам, аз съм нов във фирмата. Аз, между другото, моя водят... Моя водят... От една седмица съм във фирмата, не знам... Ще направя митница на Кале, на забранение паркинг. Има митница там. Калева? Забранение на новия паркинг, на Кале, где... Има един фургон там, да. Там има митница. Има праща там да прави митница. Там няма митница. Има. А в Турция спирка има там за търгване. Праща там да прави митница. И аз вечер това отида към 8 часа и викам, направи митница, ще остава. Виж, към няма майници. Спирам там, това не пише мисък. И старалата се да спи. Спа там вечерта, мина митницата, на спак се, среда там. И старалата се врата. Това не ми се проверяваш, но няма. Лопаш, лопаш. Фина, ваги, водите ми звъни и вика, Веско, да търпитам нещо, може да викам. Оу! Защо вика спиваш на тия, той е забранен? Той е парк и забранен, вика, защо ще спал там. Написали забранен за те. Викам, защо ще правих митница там, бе? Каква митница там? Викам, там има митница. Има митница, към един фургон. Те скоро... Той вика информат, той вика това. Да се закачва на камион, но с камион да се спрати да забранява. Кажи ми, те скоро да се закачва на камион, да се забранява. Те не се говорят, те не се говорят в офиса. Те се пращат имейли. Те не се говорят. Така са, всичките модерните фирми са така. Добре, да. Модерните фирми са така. Те спрятат да се спалят в паркинг, че е забранено. Що е забранено? Има ли случай са? Абе има ли случай са? Де какава ти? Аз съм спирал след шамек на... Аз ще кажа, защото там циганите влягаха отре, разбиха цялата, целия паркинг разбиха цигани. Ти знаеш ли колко ще? И аз ги разбих, като са горе, с сопата като ги почна. Те с приказки празни, приказки не трънкаме. Аз съм, те са ги на командата човек, аз ги знам. Всеки раз ги знам къде се намират. И това, че ги знаеш, не знаеш ли моите съкачета? Аз ги знам всички, какво знам баш. Значи... Чай, че няма измър да дълго. Той ще си загадим да познава всички ги знай. Аз ги знам. Мога да се хвана на тебе... Абе, не идея за вашата на база, ще загубиш на всеки мой съсучи. Не идея прекая глупо. Не, човек. Аз ги знам. Какво значи, че ги знаеш? Знам ги. Ти ги знаеш? Аз съм. Да ги настаняваш ти по храсти. 9 години дърпах, при кой знам къде седят, къде е спът. Той партиран, бе. Аз дърпах, при го ползват платен паркинг. Излишно е да говориш на тази бъдеш. А, в... Няма смисъл. Аз работя в Комаша, да ти кажа направо. Няма значение, че си работил. Аз не съм право ползвала другите платен паркинг. Аз знам портополите, знам храстите, къде съм цял, къде съм спал, знам къде са клият. Всичко знам. 9 години карах фриго. Знам. Научил си ги. И ние не ги знаем. И фирото не се качват. Качват се. Качват се. Как се качват да ги знаеш? Качват. Избягвай ги, бе. Що да ги избягам? Аз ги черпя, бе, човек. Цяла вечер еде пием заедно. Камион? Рил маркет, аз се опразя. Спирам, еде пием. Качват се на колегата. Отваряме върнозача вътре, изключил телефона и скалал батерията. Викам, каквото ма е год, търси там. Това ще яде би е... Ана Соня. И аз питам. Е, добре, ако дойде в този момент полицията и вижда, ще яде, ще пиш с теб. Не сме на пътя, не сме в пътно полето. Казвам на дополите, няма проблем там. Там няма. На дополите, може да пиш. Там е забрено. Даже да правиш пауза е забрено. Там е и там сме. Чега, горе ми разнесен, но различни работи, ти не дава това. Е, преди е било различно, сега различно. Аз ги знам. Но, на другите, той представаше, дето е сега много. Преди той беше черен паркинг. Знаеш колко спах там? Талибан се разкарват. Там беше там излезеш. А? Много станеш. Представаш ми нямаше. Междуто на другите беше, бяха много повече от където. Той представаше, ето е много ядърстрова, вчера хора е там. Излизаш и ставаш на Калето. На Калето бяха, преди да дигна
другата граница, те си бяха там дюните, там си бяха палатки, малатки, каквото и аз си спомням. А сега никой не е никой. Няма никой идея. Аз последно, значи като забраниха паркинга, като забраниха, аз бях на полето, ориен нататък на това, на Лидова, там на Лонса, на ориен и там нали бяха изринали, те с такова ги изринаха. Ама те седяха е там до тръвопоста, където е вършите в сил. Там дошло до линиите. Дошло до линиите къде са. До линиите вършите в силото вече. Чукат и чава. Е там, там седяха. Той го правят, наистина. И... Но няма си яко. Бъдеш си там по тъпо. Няма вече на първо. Вече. Къде не бъде? Е там къде казвам. На поле. Не, не на поле. Той беше... Стария. Стария паркинг. Паркинг. Мета се слага. А имало нов имало? Да, на, да. На където имало нов? И на друг тях има нов. И бил добър. Не знам който е. На друг тях штаб има. Той надолу към представища пиеш. Да. Като пиеш моста, трябва го тук. Да, мой да, там мой да ходиш с Ади Ерва. Ако с Ади Ерва, другия на този мой да ходиш, да. На другия мой да ходиш. Затваряш така. А, следващо има една църква, на тук ли беше, че тази имаше един център от тя имаш на тук и аз го намерих, вижи не, казвам и търся вече. Не го плащат. И намерих го център от тя, голямо хубаво, той не е хубаво. Влизам, не го плащат. Мисля, че на тук беше, че тази. На 10 там. Да. Но излизаш в магистралата на 3 км. Много хубаво, мисля, има среща, има байна туалетна в Гелдис. Ресторанът че има... А, е, да, също. Е, до Геология. Обаче, като навлиза и гледам завъзляма дясно, гледам табила Адия. А, продължим на следващото хоро спрях, Адия те вижда това. Но то няма никой на портала. То няма бариера. Само забравя да е добре да отворя при табилите. То няма бариера, няма нищо. Давай, да, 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 да. Запът съм спазал, миналата не е по-миналата седмица бе. И банята, мисля, че дейма ми се смеш банята, сутринта туалетна му използваш и да заедниш, няма без пари. Хубаво е. Трябва да се пише в тази група, да се пишат такива паркинги, да се съзнаят, не да дрънкат глупости. Глупо се пишат само групата. Да, да. Това проблема с кого ли съм дал това цяло? С Адер? Не си, кой ще ти кажат? Отчетна контролата първо. Контролата, като ти погледни документите, ако си за... за... такова, за... за... конвой, ако ти оставаш, ако ще се отваря. А къде е контрола? Точно близо него има изход наляво. Контрол ти пише табелата. Него има наляво радие. Тук правим вече почти преди да има тунела. Да, да. Ти вече минеш ли изхода там? Е, обаче там. Виж. Да, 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 чупките да вече. Да, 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 говори, тук ще дадеш назад, папа се върнеш и се продължиш направо. Аз направо вече ти за тунела. Тя вика, разбавя, викам, да, да, но не е разбрах. Да, да. И какво се напълни? Да, зад хората опуснаха. Светнаха зелени, стана с тунели. А документи гледа ти? Мими, аз си дам документи, тя не ми гледа нищо. Трябва да се върне. Къде отива? Назад къде е там. И какво се напълни? Нищо минало. Ти си ти... Отваря валета, минаваш, ще ти задаваш на гръл. Не, да е минало направо, бе.
Не, не, направо и... Не, ти взема, но стойте, среща бариера. И продължи, как кръгото, за бариера в дозе. Чакай, ба, чакай да ти кажеш, че е отшел. Ти ми кажеш, че си казва. Среща бариера, ма те ли те дигат? Аз не спрях там. Мигач, спрях, светът зелени. Не ли... Нищо. Никой отваря барията. Опа, някой... Напред. Опа. Аре, къде ли кукали? Кукали няма, само бахи паркинга. Само жълт камион. Няма, кукали кости няма. Или стоят табелите. Аре, бе. Е, той ще за тебе ти каза, бе. Той човек. Нива, той тук, бе. А той на скъдро и няма ти. А кой пише на дърната? Кукали. Кукали. Кукали, кукали. Ако ти видях някъде. Само ти да го търсиш, какво да не можеш да намериш. Не, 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 бе, човек, то си чуйто е, а това е много дълна, дали ми звън на рождито да го засиха. И додък и той тогава влезе с баджанак си, не баджанак си. Кога от къва, от ръдтава, от къва, тази не са телепава. Ай, иди го вкъщи. Е, сега ще... Кога е тази? Е, сега... Скрита лимонка. Е, сега... Дели, отворя туре. От дясната страна ти ще скрита лимонка. Не, не, обратно ще дадам, обратно ще дадам. Не, сега напъде. Ма ни от той ще се шакава си. Той ще си. Айде, пак мокро петона гълър. Айде, пак мокро перпичат. Айде, пак печат на гълър. Айде, мокро перпичат пак на гълър. Дърди, утре печата. Кокава, кокава. Бър, да летиш тук, който има вълкарството. Ти виждаш го? Има, той все едно паше с капиш и кокаш. Значи такъв човек за първи, аз съжалявам, че викам днес към викам, съжалявам, викам, че съм загубил от живота, толкова време, че не да познаваш. Питай го има. Обрях го, смях се с тъпоти, има смешни, не е някой. А то рано засърне. Той едва 10 без 5. Той няма да спитава, той къде го сърна, той тъпо наближение до тяло. Слушай, бакто си така. С бакто си. Имаш, наливкаш ли си с бакто? Бакто не мога да сетя, как си казвам, няма, не мога да сетя, той ми звъня, аз не му запаметих телефона. Как? Ударал? Бонджорно. Как беше италянско бонджорно и... Шуре ми е. Добър вечер. Бонджор. А бонджорно ще даде. Добро, да ли? Дължи, ще го намеря нещо. Сега ще ни бъжди. Дължи, сега ще ни събори си ще. Кой бе? Дължи, ще ги намеря си. И ба майката на събота еш. Кой бе? Кой го липнал? Е, ти ще ходиш така. А, сам бе. Не бе, макалтайна. Мало чуете сега да буксувам. Макалтайна. Кога е да те дава тук? А, да бъде да знаеш кога бе. Да, кога. Кри си ли е паркинг, но че виж, това майка на събота. Утре ще отдам за политическа това. И накрая ще виждам, че покрай него сме минали. А? Покрай него сме минали. Болна седата. Да, болна седата, да. Тебе доди момчето, тъмно едно такова момче, с една да плаща съди, за който... Само вика, трябва само къса в мих и вика и то. Значи му да смихте, вика и... Тут на бене. Кво ме сте, а? Смихвам, за вика и веднага случва всичко. Да, бе. Отдето буташ от там излиза. Много, но... Дали момчето търсеш катинар да закупчуре мъртвите? Е, пита на една за катинар. Аз катинар не мога да се това. Е, какво ще го закупчвам? Е, питай го. Да му откарам. Да му откарам. Кой ще му откарам? Дъските? А, дай да не слагам дъските. Кой ще слагам дъските? Аз ще се закупчам. Да, си имате колко катинар. Че, да ви кажем. Тук е 10 дена нещо. Оле, да ви кажем. Да ще е тъдима да си. Оле, да ви кажем. Измай, койка, наше, койка. Брази, как се разправам, оре един от човека на нашето дука, няма място. Това да правих на политика, трябва да направим митница и баса, но утре века да мазам дома с трябва да даде. Утре да направим митница, лягам на това, страната века, правим си митрени на губите. И събуждам за века, дърпам градията, една билеша века 185 евро. Пауда, пауда. Тя века, говори за 300 пауда, той века, моля, вика, дойди полицайка, той да тогава справя, дойди полицайка, но вика, кой му че си, вика, 185 евро. Вика, вари, ми гледа, има 185 паунда. Е, като диска на митница, как на право, на среща? На митница, на среща на право. Ние взема митница и обаче това нашия взема на среща на право. Колегите, къде ти виждава? Ето тук всичко става. Отираме на фирмата да разговаряме и чакам него да дойде, той забави. И то си смазали. Гаранция ще има някой сучка.
Връща се и вика, вака жит, пак ма спряха. Да. Вика, тахо, вика, тахо, моля, тахо няма сега, айде, вика, заминава. Викам, и кой и те вика да оттетка му оставя? Съчинява се ние да ги едат. Колето е Карабат, и той не живее в Карабат, вика е. Аз съм от Карабат. Той вика, аз съм от Карабат. Към къде живееш ти, до полицията? Аз към бях от полицията, 12 години не съм дължил. Е, той е батко му в Пловдив. А покажи, че тук е бургазия. Не, батко му от Пловдив. Ние са бавно заедно. Аз вика съм, че тук е бургазия, към е живил Карабат. Не, бе, той е батко. Шуре, вика. Той му е Шуре, значи е живил Карабат. Викам, кое му живееш? Да не отдеш живееш? Ти бърка. Ти бай мама. До полиция. Не, до полицията, да може да къща на горе. Остана да видим, да верим. Чакай! Молодока да верха на колко го дава. Молодока е молодока. Молодока да верха колко го дава. Къде е? Къде е? Колко е звънил това вели? Къде е иначе? Камина къде е? Иде, той трябва да си... Някъде е паркинг, бе. Не бе, тук е някъде, аз така, аз го видях като... Абе, позрени са, не бе, Боже, за тебе пише, колко са колко... Кока ли, кока ли, не бе, пише кока ли, кока ли. Утре се видим, да видим, не става от това. Да бе, щом ще има вип? Червена табела с... Милиони, а от другата страна пише, скрита ли мука? Той дойде, когато ми свъртна рождито да не съсъмира, бе. Иде за тебе. Дали го видяте? За тебе не може. Тук беше останал. Това отиде до там, бе. Аз съм си върза. Оля, не може да търси още камиона. Чатава остава. Ще търси още камиона. Дали те ще има повърза. Ей, Маркович, той да не съм и след това година да не го даме. Хасан! Със сигурност. Като се върнем се... Може да си ще, къде ми е камиона? Може да друга година да не и пак да го търси. Някои хора прекаляват с пиени, миени и... Не лошо, наистина. Никто не е за детски деца. За детска грива. Лошо. Ние, сигурни се, че знаем и нашите къде са. Кой е за тук? Кой е за тук? Кой е за тук? Кой е за тук? Так, на леве, на десно, на леве. Кой е? Пускай от тук само. Пик, пик, тук да правят тръгва. Да, но ти е за тук. Лото лесно. Пускаш. Не почва да свири. Това си тук ли е? А? Да? А, добре, айде. Айде! Един с кока ли? Лавка е! Той си ми с кока ли? Да, бе! А, Биро! Добре. Да отваряме ли? Да не купава. Да може ми, а? Не, да купава. Това да видиш пред нас за сигурно. Отвъждам ли, като са лапшко? Не, отвъждам ли, като са лапшко? Не, ей, пускай пешката. Той ми задема нещо. Зимиш шето за тук. Извиниш ли? Ке е голема проблема? Не е проблема, е право много да ви толкова почуваш, какво прави? Аз ничо пикна на човека. Пазите са ли, които ни трябва със сърди си? Не бе. Значи затворен си ги получите бишки. Абе, един една за спушен играчки от пика. Кога този колега... Да, един с гайва. Ето с мокът фирма, една с си мокът. Банан има ли вътре? Банан. Кера, как ли ти го дадат ланга? Абе, да. Дай тази Ирландия. Знаеш ли... Той е способ на австрийски да. Значи тия играчки и дето на стъклото, те ни продаваме вече. Да, обаче Ирландия продава всичко. Ама не, те му станаха толкова мили вече и скъпи, че... Значи в Австрия е че си спрели. О, айде! Отворим, отворим! Това е на жив случай. Защото даже на играчите може скоро да заклъпи ланга, ако набавят. Ама... Той е спонсор на австрийския... За навигация? Нали, спонсор на австрийския власт. Право да ставаш на стъклото на навигация даш. Ова е. Погледни англичаните. Закача го или горе, или долу. Знаеш ли като стъкло там, дето тупчета, зачета, не знам какво. Да, съм ще го знаеш ли тук е. Аз съм ще го знаеш. Опа! Еде си няма. Чакай да разбира се. Слушай си портиера да те. Не, не, това е на калкио. Или само ще дойде от тук, и той ще нахвана. Добре. Иде ли какво става? Това е
чип шоки от. Главният. И стана малък стор. И да се преднащава и с него. Да, бе, защото се прави пред чеката, да взеш. И влиза и аз ние нали, ресторанта. Почти съм измил ресторанта. А той във вашия да, ресторанта? Да, и той вижда, че е мокро, с това голям ръст. Да. И прави се на такова. Да, дай кафе, това му викам, чакай ме, виж, че съм измил. Чакай, пред другото отворено, вратата ми се такова. Викам, ще там, ако трябва пласт на сме. Барса на направо, да, да, съм ходил. И той какъв си ти, ти си чирак, тук какво ти казвам, трябва да правиш, викам, кога аз съм чирак? Да, викам, аз съм чирак, айде за едно. Викам, чакай поне да му снимам номер, защото оня шефа имаше чести му при баща ми. Курва! Се очук се казваше. И... Чакай сега ще ти снимам номер, виж, кога съм аз. И той викам, кой си, кой си? Виж, курва! Е, Исмаил, отдел успят. Събирам се при лято, седнал да пи. Съпакът са таката и малко. Сапал, кой ще бъде съпакът? Съпакът са направят на интерес. Ей, ела на нарушите. Веднага зад мен затрябва. И си им чу. Това е, къде ставате? На Калотина. Преди Калотина, турския паркинг, който от моста ли беше. Той баща му бъдежа. Ага. Супи. Той още по него време ми е пътувал. Не знам. Само бъдничка. А той чисти там, но той чисти на баща си ресторанта. Аз не само чисти, аз бе гърнач. Всичко. Всичко. От до. От до. Ето там си, там съм навил за шоко има там. Да, е там съм израснал. Значи, ще има рано там. Ти ще има рано там. Ти ще има рано там. Кой ще има рано там? Не, не, не. Ерутрак симулатора. Играта, Ерутрак симулатора. И там, да. Нали? Аз там съм ще рано назад. А ти бе майка ти от... Да, да, да. От Трънчанската. Да. То железния, Курски. Но майка ти не е тук. То железния мост. Посока Сокия от Гаспа. Майка ти не е тук ти не. Не, не. Там няма, нали? Там гласи са. Не. По принцип, това ще стопа кара. Къде? Не, не, майка ми по принцип, по принцип нейните горе ми те се очува. Да, и ще изпълши да си е да, тя по принцип е оттам. Ама там е израснал и заради това казвам, че е оттам. И при нея беше, но разбираш. Иначе е очуме. Къде ще беше? Е, сега точно къде? Тя не е живела там. Ние сме живели след край. След това, като, нали, е отдема, ти живее в Галус. Ти си от Дибич, бе. Ой, сега с кой? Ти си от Дибич, бе. Аз съм от Калуна, че ме си по майка. Той са от Дибич, баща. По баща. Аз съм вече майка съм от Ришкия Валас. Защо имам нали, с моите батковци и с учителки все едно? Марат Сунгваре. Не, не, Марат, тая е с жена ми. Така ли? Да. Съединение обаче аз от... Тъй я му и как? Марат. Марат е турското му име. Значи това е село. Ти дивиш. Съединение, това са две села в едно. Съединение. И затова са кара. Едното е Морава, другото е Марат. Виж къде са това като това? Дивич. Е, Морвата, да, бе, Морвата. Ма баща му? Дуд, чакайте. Те, нали, фирмата има камион и там. Морава Транс. Да, бе, Морава Транс. Морава Транс. Да, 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 позначката. Абе, аз като карах турците, нали, те... Те да ти посока да го стоят, бе. Морава Транс. И поставя на пътя там, на Есенка. Да, Морава Транс. Аз съм в това село Съединение, моята жена нещо е. Те вика, мен е толкова хора, но познат колко тебе. Аз всички им познат. От до. Штилката. Отвън това. Чето Съединение, да. Знаеш ли Штилката? Да, да. Бяхме на казаната. Той беше старши. Цялото село го познава. Няма кой. И човека... Значи... Това бяло труд, всичко е червено. Червено? Аз бях на 23 години. 24 часа пи. На 23 години бях като... О, къде е? Да стана зет там. Штилката постоянно пи ли? Пи? Той още се пи. А. Не, баба. Не бори. Напил се, лега. Значи не бори до 3. 1, 2, 3... Так. Не. Обаче събират же и в Съединение. Не са така реки же. Не, не. Обаче събират же. Штилката ни като бяха и казаната. Човека на Гурдул като бяха. Гурдул. Човека... Заебаваш всичко. Ти знаеш ли, той имаше проблеми там с... Той не е имал проблеми, де? Шишо. Не, не.
Аз не можах да го видя. Сега Мемет се прибира с дъщеричката. Мемет говориш на Къмпо Голямо. Къмпо Голямо. Мемет се прибира в България, нали, проводи и остави дядо му добро, но му остави в апартамент. Да? И отпуската е кара там. И вечерта в 9-10 часа тръгват за... Имат между домата и проблем. Да. Не е имало проблем. С дъщеричката, с лапата. Чакай сега. Лапа ли ме, племя, не пили, не знам. Ако го си е или кой съм, аз съм както и ти. Шишо! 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 Най-много 2-3 години. Абе, лап е труд. Племя ли ти? Не го лап, не знам на кой лап. Нещо там има... Сидят в кръчмата. И пият. И Шишо... Не е метна да го кажа, минава през село и гълна. Чай ще вляза кръчмата, взима едно кафе. Идват от провади, не знае чушкият. Да. Влиза и лапто. Казабажа кава. И сега една ще е шишу, да ще ряло е, и от той село и за нас. И гледа, какво си тиха? Две лапта, ще тези гото подскачат 2 метра. А колко си това и какво си? Чакай. Ела тук е като случвам, че това е делата. Азият иска да ми става като като и. 12 часа, 11-12 през нощта. Скача 2 метра. Това е много нещо, като е малина не се. Прибират са да, иди ядови. Ама вика, азият иска да ми става. Къде е мала, това да е. Той ме разправя, сега къде бях на Къмпо Голямо преди 2 месеца. И вечерта до 2 часа. А ти, да го звън от тога, мемичките не те познава. Това е 20 години вече. Ама не, аз ти казах, аз му казах, обаче и той не знае. И беше късно през нощта. Ама, ако беше казал, нали, за взетно, нали, да сам. Да. С москвичите. Той имаше си москвич. Той го върна в ята на времето. На брат сина. Айде, не разнаваме. Прашия. Той го върна в ята на времето. Я прибира. Ама, пията, ама, и заспа. Айде. Мисля. Да, едно с пията се обърна. Алекс, кой си? Пията беше на Фил. Да, бе. Брат му. Брат му иначе му стадлега и той беше. Стадлега малко. Малко така... Като е обърна шанса да обърна. Като не знам, и не шпича беше. И той сега е шпиора в Туска. Кръм, това да ли бия пак. Ама къде? Нали знаеш, че... Къде? Нали знаеш, че... Като е на училище. Е, да обърнем темата, да разкажете поне една хубава шофьорска история. Това нещо, които гледат, това са предстоищи, нали, предстои... А? Да отварам? За кое? Не. И бъде. Как става робът за това? Като гледаш ли ще? Утре гледаш ли ще? Какво става? Тук ти гласа е кома. 9 часа. 9 часа автобуса, бе. 9 часа е трансфера, 2 часа е полета. Глате, лати, качват се. Разбрали ли кое? 9 часа трансфера. Какво означава трансфера? Трансфера. 9 часа ще даде. Автобуса. И ще ни извози. Да, остава. Една на кръг, тук катерената там. Не, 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 не. Не, не, не. Какво си? Как вчера точно... Остава. Ами това пише не направи то Иво, на теб Иво ли? Знаеш какво? Казаха, че ще ходят празен, нали, отгоре на към друга. Да, обаче те видяха, че разтоварих. Отиваш да товариш на Георги Витар. Да кажем ли, пълна история? 20 полета празен. Отиваха аз да товарят. Отбери история да празни. И във 6-3 викам вие, аз никога не съм им получал. Сто пъти не викам, а не може ли, не казах те на 22-ри, са 23-ти трябва пътувам, не може ли да пътувам на 5-ти, примерно, за 10 дни. То е нищо, защото да като почнем толкова, за 3 месеца 29 почнеш. След това остава 3 месеца 10 дни. Тази гледа. И това е и то, и понеже съм казал, че ме боли кура за тия дни, дек, че трябва да му платя, за първи път да трябва глупо. И в 16.31 ходим
изключа, аз е длъжен да товара там. Знам, това време, едната врата, другата там, разберете ни, бе. Да товари 20 празни метални колета. 16.31 ми пише, че сте ли грешна референция. 16.32 я вися на другата врата. И нищо. И аз товара предходно. И чуваш ми пеща. Но звъна, той не вдига това звъна. И аз нито му отръгна, че му мога, нито нищо. Нищо! И то, направи то 20 на полседа, и направи ми аз не знам нищо, вика партиите. Какво беше да направи от тази работа? И трябва да тръгна на днеска сутра. Четвърта. Сряда сутринка, да направим митница, да тари бута, да направим добре митница, да разтоваря в Холандия горе на Кага и да дойда тук. Обаче не е хайде да искам на Холандия. Ще ги ги направя, обаче влязох в Гнаген и спокарих задно дясно. И шла става. И се опитах да отбия гайките, обаче не мога, само една така. И писах съобщение, че не може. И то се обърза сутринта. Ако се върнеш, вика, накари някой там, викам от тук на 4 км и половина видях един сутрин. Нормално си? Половина 12 има друг. Прибави ли той, ако си бях? И той вика, ето стана от 12 км, отидохме ти на щата, да не бъдам внимание. Вика, не е много работа. И е 500. И после отидох на 20 км по-надолу. Матяната го ми здрава, видиш, аз празен. И отидох на 20 км, направих гумата и смени на един колега и ремаркет, го е много тук. Това е ли? Е, са иди. Съвеждам с дотъка, да живи пъска се върна. Айде, бе! Айде, да пи! И са кръсти на гумата. Ти не твори, че имаш тежина. Е, може ли да се върна? А те това за кого го направи? Идея, всяко сега. Няма да еш дигна една. Айде, бе! Живо да средна, нито нищо. Разбираш, грешна референция. А там ще те убия от увърта. Ето, ако искаш да се върнеш, видим, можеш да се върнеш. Ще е най-повесно. Що? Колемата количка. Оплъгнува да се видео. Оплъгнува да се видео. Да знаеш, снимаме на видео проблем. Кой? Не, живо се. Снимаме тук, как си лапа. Верно, и сега тук знаеш го казах, че му извърши да се върнеш. Ще му извърши така от хирурзията. Ама аз казвам, виж ли? Ама истината, за какво се преди сега? Да, тогава няма болта. Не, не. Това ще му напомна, следи само, че си отдумай. Преше първо сме. Мога ти ми каза, преди да почне да шумува, че... Не, ми ти, не мога пошла да говориш, как да те прекъсна. Не, гамно бе го е. Абе, говори си да не мога. Бъде, ще го прави, няма проблем. Говори си да не мога. Така, кажете една история, хайде. Хайде, ти ще е жалост, това е сега. Хайде, там насам почвам. Слушката украде, разправя сега. Моята? Да. Ето чаках там, на паркинга. Къде ми срезаха близете? Не знам, не ти разправя. Не, не, там не, не, там лакси. Ма то много дам, преди. На мене, по-най-вече на селска газета на Хабло. Стига. И го видях коляка. Това се може да... След тебе следващия фейлибот пана, когато направихме подкаста. И като тръгнах направо към адрес. Изпаднах в индустриално нещо. Нито се да така пан бях. Не си спал. Ама аз ви колес не е колко. На времето много се спише. Той нямаше смапове, човек. Да, да, да. На времето нямаше смапове. Той нямаше няколко там, близо до Реш Байра. Няма да е много добро. Няма да е много добро. Няма да е много добро. На времето нямаше смапове. На Джолоя спирахме. Еми, аз ходих по това Реш Байра. Всеки искаше да спри на джоб, където може цяло нужда да хватим, но да няма да се допътя. Тога не мога толкова. Абсолютно, че няма проблем. Аз карах от улици и отивам на Лидъл. Аз точно на такъв джокер. Аз само на Лидъл ти стоя. Значи на Лидъл ти има парти. Видиш, има и камери на Лидъл. Има и камери. Аз сега и сега като... Имам на зор, пак ще трябва да ти разбираш. И отивам на джокер и зор, че няма стоя. Къде да отиваш? Знаеш на... На той... На този път да си. Не да, да пътя. Там няма кража. Джилинга. Защо ми може да ви прете? Там хората... Тук трябва да се прете тебе за тези стоиш. Норфилд. Бербетер има. Норфилд има. Много ли да ми трябва да пътувам Англия тази? Знаеш, като постоянно на точно на тъпи тук. И постоянно мина. Да, и това трябва. Така трябва. Само да ти покажа. Отзад да не е поляк. Само да ти покажа. Това е водно опасно. Големите градове.
Кога да стрише? Четвърти, четвърти декември, виж, с... С тях, виж? Да. Четвърти декември. Колега, чакай, отвори му да влезе. Чакай, чакай, чакай. Само само да задърши. Давай, попари за кога. Само да... Да не бъде да не Я ги за тук във Фейсбук и тук за... Не, има така... Не мога да се върши с върши. А не го мисли на човек? Случайно. Аз не знам дали съм станал от тези. Тук не гледам, че някой като пусна нещо. Тук е като сет. Стана. Виж, дори не гледам на чапата. Гумът беше умайте. Там много калва човек. Аз не мога да прасе. Аз с вас на 14. Да, но те толкова. Виждаш, аз не мога да седя, бъдеш. Къде е, стоя? Да, там, там се да са на това. Ама виж, и те са дена след като това и кога излезна. Значи 9 часа, но че не знам. Ти завърши на този. Винаги и кой се смива с него с мене, чакай. Нека, ако има нещо, завърши на него. Не, бе, няма. Къде че е шоу добро? Аз няколко съм се шоу добро. Много си идея. Не, това ми прави, че е бил нещо багаро. Ти ще виж преди тебе пак си домахна и като не бил си раме, аз той и го знаеш от... Вера, да. Не, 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 не. Има от... Има ли 100 лет? Има от химическите си волса. Тук е. С Мехмет заедно са работили. Днес, ние се седнахме, си пихме, всичко нормално беше. Ма колега, не обръщай гръб на камерата, така малко. Не се притеснявай, няма проблем. Иначе, какво ти е да говориш? Няма да че го бъдат го на това. Само не говори за фотия. Пазите се. Нещо е хубаво, но не го има. Значи, бати го, пиче. Път, нали брат му, где ще ги бъде? Да, и прави са. Искал, кой са? Собрай му, пиче. Не, кога ще си имал да стигаш? На Фейсбук бе снимал и тази, това получка ми от това. На Фейсбук бе да снимали паркинга в Италия. Това бе един гледал. Аз нямам. Какво? Ама, цъфнал отгоре. Изказване, бутилка. Говоренето, няма кефи. Бъдеш, лъсно. Това е разкаряна, не читай си към мен. Под мазен. И това ме дразни. Покажи му. Цъфнало отгоре, цъфнало. Като роза. Кабина. Имаше... Аз съм дригни, знам. Не, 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 много камиони са паркирани между тънта за Италия. А, то много са си един. Всичко. Много повече от тук. Кое е повече тук? В Италия. В Италия са 187 карала. Не знам, но е колко. Какво на Милки или Милки? Те е излагат. Тук колко канала сме? Да, добре, ще ми се че. Тук сме най-май. Това много има. Под най-майка за куп камино. Ето е. Е, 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 на 16 000 км. Цъфно. Колко на метри? Това е роза. Не има ли километри? Не има ли километри? Ама си си жена, добре. Но той си отвънка. Не е върху тебе. Като някакъв... Обожнява. Обожнява за мен. Ни пилите като нашите. Като нашите. И това паш тава, че са вътре пани с цигарата и бало. 70 години. А ти знаеш ли, че немците го обява на бутилки, ако не имаш... Тапичка. Гайк. Шире пар, 60 евро беше. Почина миналата година. Като тръгнахме да правя една месен гайка с обратна резба и с гумичка отвътре, като на котлончето, как се така. Не нужди бутон, така трябва да бъде. Зажива ми се е само кабина. Те са работите това мене, но и на табличка за вихте. Значи тя му изпускава бутилката. Няма шпитата и всичкото в долапа. Спитата не дава. С спитата в десния дом. Лавото бяга на ръзи и с мен. Аз всеки път завивам, всеки път завивам и слагам капачка. Тези... Аз не си взема такова. Аз само... Тя вярна, че с обратна разбъд. Трябва някой ще погледа. Не, тя петлева. Петлева, тя? От... Казачи. На топлю глазба. Аз съм с турска бутилка и на турски немец. Не, защото бутилизации взема. Бутилките с съчма няма ли проблем? Трябва да се отделя вирус. Аз правя от тапичка. Аз правя от тапичка. Аз правя от тапичка. Аз правя от тапичка. Аз правя от тапичка.
Ама, айде да знам. О, да съм го взема на теб. Ама ти знаеш, че аз имам приятел. О, да, да, това жена е грозен мъж. Не, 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 отзад на ремонтира. Ти е съсед и на флора. И го спират и го казват, опа, ти сега трябва да имаш тапичка. Ама вика, полетелния съндък. Не, ти трябва да се обезопаси, нямаш право да махаш. Аз имам тъп. Съм си имам взел. Да, ти имаш, аз знам, че имаш кърмани. Ама тапичката да вземи нормалното от Полша. Да. И върни ми взе. Ама не знам колко ще ми струва на долуството после. Те са закъснител, но... А не знам какво да правя. Чайли, точно ти взе за мен и Тунджа. И питахме за... Чайли, ладе. Колко ми струва на долуството. Колко ми струва на долуството. И ми каза сега, и това е много голям проблем. За мен е гроз проблем. Няма да взем пари. Ами ние кога си във фирмата, кой? Няма да взем пари. Това ме си знам. Верно ти ме. Той ми дълго няма да взем пари. Не. Три години. Три години. Няма да взем пари. Три години. Ама че си не викаш на кето, иначе... Три месец. Това е два тона, три тона. Това е това, което не там направи. Ти колко да оплатнеш курса? Не два метра, а три. Три, че нали ти се равни курса. И добър тук е, старата си фирма към други беше с нещо. Много искам да дам. Много искам да дам. Обаче никога, Живко искаш Волво да дам. 19 септември 2019. Колко? 19 септември 2019. Аз тогава... Но тук са това на 3 години. А помашен беше? Да. До сега стана килим. 9 години работи там. 9 стана? 9 килим. Може стана килим? Няма да стана. Качак трябва си. Малко беше и малко беше и плод. Пин? Да. От 8 август 2018 до 15 юли 2019. На самозвали. Имах само цехите. Дамперджи. Те сега пак търсят за... Кондоли... Не е в Петрик, но той е Петрик, основно остане само строителна организация. По Петрик ще има строителна. Не, не, по Петрик ще търсят на двойка. Пимка и на това е друга, сега имат бели рена, бели рена с зелени брезенти, софийска регистрация. Съдълът. Хора върза той с жилища. Чакай, аз съм ходил на тези жилища. С самозвала там. Поводи бе много благодаря. Боли бе, по-плохо от София. Сега в Петрин че творили фирма. Ама ти е много отдавна от тук. Преди 3-4 години. Сега търсят на двойка. Ти е отдавна година. За Италия, дето караш ли маркета и са. За 75 евро човек. Да. И... Ама Плодив... Плодив като град е много хубав град. И на мен ми харесва. Плодив е по-добър от София. Мога и сега крил да спим, право да приказваме. Аз даже се чудя, защо там не е столица. По принцип е това логично да е там. Плодив е по-добър от Търно. Това е мое мнение, не знам, сега си си мнение, но Плодив е... Ето, Шумен трябва да е столица, бе. Не, а не може да бил Гарис и без Търно. Не, пара до столица, не е на България, бе. Бирито на ума е, но... Ама ние сме столичани, търноци са столичани. Е, сигурно да, аз ще гърби там. Ще гърби там. Вие виж, реално погледнато Пловдив наистина си е добър град. Да, особено да не е. Град за живеене, хубав, готен. Близо на полза живеене. А? Пловдив е. Аз съм е проблем. Аз съм проблем. Там... Имаш проблеми. Не, ти не трябва да мнаш там. Ти трябва през Велико Търново да ето си да мнаш. През Шумен? Забрана трябва да е. Да. И за едно вече ще постригат. Още от началото на Пазарш. Пак ще постригат. Как? Шаолин. Шаолин вече? Или едното го почне го обърнат на обратно. Шаолин точно не слага после към Шумен, като минеш. Няма да не бъде. Добре, аз са да е си правил. Преди извиква. Аз съм обичал много рък. И на вода, на овчанска рък. Да, но аз съм купил на кръвници. Това е малко такова. Каже, майна, майна, майна. Това е лош прав. Това е лош прав. Но не, аз съм обичал да е. Има на раница, има кънжана. Къде е лош? Това е лош. Това е лош. Мога ви сложи.
хроните да бъдат. Виж колко певици, певици си са в хубаво. Не, не. Иди сега, иди, защото заболя. Чакай си, къде ли беше сърцето? По селата, по селата. Иди, че следващия път косъм няма да му стане. Ще ходи като албинос. Беше спърнал на това, сега ли има грешки? Е фалшиво това на... Той практикът пише... Аз съм пил ми за вече не съм гледа на тази. Трябва да съм гледа, сътрудникът се бреха. Имаме бро, значи ще караш там. Не, аз ти кара. Карах на друга. Карах. Спърнал се тази. Живко, почта, да, че да. Кой живко? Потачи се. Иска да му човека, няма. Аз искам да, те му дава Волво. Тост пък иска Волво, те му дава Дафо. Кога правя се? Кога ще има? Кога ще има? Лотня, лотня. Малики фотки. Колеги, извинявай, че ми прекъсвам. Дай да може да спираме вече тази камера и си продължаваме ние както се знаем. Да пожелаваме на зрителите, приятно изкарваме на празниците. Нека вечер на всички. Мога да пожелаете и да пожелаете и вие нещо. За нас. Пожелай нещо на някои са живи, здрави, това са живи, здрави, до скоро и всичките са те така добряки, те са всички колеги. Ти какво ще кажеш? Натам. Натам го бъде. Много по път на педали. Хайде да е! Не, бе! Да ги живиш като сам. Това е това нещо колегиалност. Мъдър! Ти какво ще кажеш, колеги? Звездната на бройката и да обръсваш. Всички колеги да са живи и здрави. Не, бе. Много на цените им се действа. И... Кои пари? Утре ги ще дадам от други. И по-малко нерви са диспонити. И добри плоти. Колега ти? Да. Вие ще допълните ли нещо? На живко нов плот е не ли? Това е не, това е живо, здраве, ту... Гуми... Не, не, гуми... Живе спомени, моите не знам. Гуми... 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 Гуми